Иконата Света Богородица и 12 светии, дарена на църквата в Блатец, днес пристигна в селото. Шествие съпроводи иконата до храм Свети Кирил и Методий. Иконата е дарена от православна общност в Израел. Иконата Света Богородица и 12 светии пристигна от Израел в Сливен на 10 октомври. Тя беше донесена от Нина Иванова, бесарабска българка с корени в Блатец. Днес иконата беше поставена в храма в селото, на който е дарена. Днес е радостен и тържествен ден за православните християни от село Блатец. Днес ще получават духовно богатство, неизмеримо с никакви земни мерки. Днес те получават благословението на най-святата, най-великата, най-праведната Света Богородица. На посрещането на иконата присъства кметът на общината Колю Милев. В този храм, който е построен 1872 година и осветен от първия тук патриарх в митрополит, прочен в Сливен, Серафим, през 1873 година. Едно свято място, което село Блатец имат в селото и те пазят достойно. Виждам и поклонението, което беше направено на самата икона, жеста на сливенския митрополит Юник и лично да услужи молебена и хората се поклонят пред тази икона. Лично аз имах честта да се докосна до нея, да я понося, и тъй като съм кръстен през 1953 година, целунах иконата за здраве на всички жители на община Сливен и за моя здраве, разбира се, на моето семейство. Сред хората, които носиха иконата към храма, беше и депутатът от 41-то Народно събрание Кирчо Димитров. В тогавашното си качество той съдейства за средства за необходими за ремонт на църквата. В Блатец дойде и бившият областен управител Марин Враков. Особено развълнуван беше кметът на селото Красимир Динев. За нас е огромна радост, че такава светиня е в нашия храм. Не описваме радостта, която изпитваме, и благодарностите са огромни към тая православна поклонническа общност Елеон 2000 и най-вече на Нина Иванова, която въпреки многогодишното отсъствие на нейния род от село Блатец, отново се завръща в селото и допринася за вдигане на нашата вяра, на нашите ценности, на нашите добри намерения, за нашата гордост, за нашето трудолюбие. Чувствам се у дома си, сподели Нина Иванова, която вече има къща в селото. И тя е съвсем близо до църквата. Тук се чувствам, че се върнах в своя дом. Вече имате имот тук? Имот. Ако рядом. Да. Точно зад църквата се намира някой. Чудесно. Ние си приказваме с попа Мишо, какво да направим, да открием моя вратник, да открием моите, такова по-близо да бъдат тук. Иконата Света Богородица и 12 светии е осветена на гроба Господен в Иерусалим. Тя е дарена от православна общност в Израел. Преди да бъде пренесена в Блатец, иконата остана седмица в сливенския храм Света Богородица за поклонение.